Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе, мама, ще кажем да се мака Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми, за какво гласуваш днес? Какво искаш да се промени? Е, мога добре, знаете. Няма да... Кажи, не. Е, на... а... кажи, не. Улици, що... Ама, кога ти кажем? Не съм забутан, с около 31 живее. Таш трете. Кърката ми виж какво става, защото лавката ми, гараша ми, заведения фана, от собственник ми, то всички знаят. И имаше крави, продаде, остиш. Кажи ми, за каква промяна искаш да се гласува? Седем. Бе, не седем, това е предизборна пита. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласува, гласувам за чисти улици. Чисти улици, фикрет се пече, за избрая за номер. Чакай, де, 12 милиард пари, яла виж нашата сокола. А до зад боклък хвърлят. А пред гене, ко става, копае него, взима първи проститутката, апартамент, това на никой не гледи. Човек, ето Кузмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклук. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов траба. Не е да бъде Асанов, Асана, жената моя леле. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче на момиче. Кой ги храни? Ха? Кой ги храни? Женен, малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия е... Моята три... Чакай, на кой е Тодор Живков името? Малка, на Герги, това точкото. Тодор Живков името, най-малка има си, не всички знае. Е, ти комунистка ли си? Ето, не е малък, ма. 371 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Какво, кой, дали името зема, не е зема, верата, всички български. Мена не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Па на третия етаж пенсионер.